Тук имаме много заводи, които много се затвориха и не стигаше работна ръка. Нямахме достатъчно хора да работят. Frohe Weihnachten. Ето, Weihnachten. Не можем да го изгодим. Аз пък казвам на хората, Feuerwehr, Feuerwehr. Бите мадам и моля госпожо, бите хер, моля господин. Бите хилфе. Бите хилфе. И какво е това? Моля, помогнете. Ясно. Като улицата Мария Хилфе. Мария, помогни. Значи, ако решиме тук да останем няколко дена на открито, да речем по полянки, тук градинки, няма да има опасност. Сега вие сте жени. Не знам. Нали? Тук по принцип е завод и свърлят такива израелски работи. Ама сега вече и тук се свършва. И тук вече няма. Бите хилфе. Бите хер. Бите мадам. Бите... Писна ми то живот, бе, Искам да живеем като белите хора. Един нормален живот. Да има работа. Да се работи. Да се изкарва с труд. А не да седиш да се молиш на хората за 5 цента, 7 цента. Кой ти фърля 1 евро, кой ти 2, кой се подиграва. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Vasco, to you! Ура! Ма пляскайте, бъдете! Ама ти, че кога да не паднат от това? Гледайте, статуи да не се смеем, отказ бъде. Айде, де! Бей, ги ме стигате, де! Айде, бе, спорка! Сега ще Рума каже творение. Айде, бе! Браво! Какво ти да мисли, бе? Да ви даде подарък.